Здравейте! Вие сте с още от деня предаването за новини, анализи и коментари. Тази седмица ще бъдем заедно. Ето какво сме ви подготвили днес. Какви са здравните мерки преди началото на учебната година? И има ли бъдеще проектът за нова детска болница? Гост в студиото министърът на здравеопазването Костадин Ангелов. И още. Левицата след избор и преди конгрес. Разговор с депутата от БСП Антон Кутев. И така, първият ни гост, професор Костадин Ангелов, министър на здравеопазването. Здравейте! Здравейте! Да започнем с новината от днес. Имаше дискусия за детската болница. Този проект има ли бъдеще или ще се, умотае в неспирни дискусии и разговори? Нямаме време за мотаене. Нямаме време и за смяна на посоката. Имаме време за намиране на рационално решение, което да е консенсусно от всички гледни точки. Аз съм изключително обнадежден след днешният публичен дебат. На него бяха поканени всички страни. Обединихме се около следното. И лекари, и други експерти са наясно, че детска болница трябва да има. Че нямаме време да се мотаем или да тупаме топката и да търсим друго решение, каквото и да е то. Следващото нещо, което беше изключително така дискутабилно, беше дали тази сграда е подходяща и дали тя трябва да се достроява или трябва да се събори. Това беше една от големите и първи критики, да. Че е невъзможно в тази сграда да има такъв нов модерен проект, какъвто очакваме и изискваме всички. Най-добрият компромис беше постигнат днес и то е, че тази сграда ще бъде съборена и съответно на нейно място ще бъде изградена нова сграда с нов проект, който да удовлетворява желанията на всички. По-важното е, че това ще се случи в договора, който е подписан с дружеството. Няма да се увеличават нито сроковете, т.е. ще се спазят окончателният срок, както е разписан по договора, нито ще се дават допълнително пари. Хайде да напомним тези факти. 70 и колко бяха? Приблизително 78 милиона без ДДС. Трябва да струва? Трябва да струва и също така срокът е около 42 месеца. Тоест, в рамките на този срок сградата трябва да бъде съборена и да бъде изградена наново. Като това ще стане с нов проект. Можем ли след днешния ден, т.е. можете ли вие след тази дискусия да кажете от тук нататък няма пречки ние да си имаме педиатрична болница най-накрая? Не само, че няма пречки, а е въпрос на време. Защото имаме една огромна отговорност и това е отговорността към нашите деца. Нямаме право повече да мислим други посоки. Трябва да действаме. Значи просто остава да стим и да чакаме дали наистина ще бъде изпълнен този срок. Не, да чакаме, а да работим всеки ден. Ние ще чакаме вие как, да гледаме как вие ще работите в този случай. Да. Добре, много са темите към вас, затова бързо минавам към другата. Утре 15 септември. Притеснен ли сте или можете така с чисто сърце да кажете на родителите, пуснете си децата на училище, направено е всичко необходимо? 15 септември е ден, който е натоварен емоционално от много гледни точки. Първата от тях е, че това ще бъде първи учебен ден за много деца. Втората е особеното на този ден, е годината, в която това се случва, именно година на световна пандемия с коронакриза, с коронавирус. Ние сме взели всички мерки. Чисто организационни, както и по отношение на дезинфекционни режими в училищата, така и по отношение на лични предпазни средства. България следва най-меките възможни мерки в Европейския съюз по отношение на започването на учебната година и по отношение на планувания от нас учебен процес. Аз съм притеснен по-скоро от факта, че има родители, които се съмняват в мотивите, с които ние сме взели тези решения, а те преследват чисто медицински цели.
Те преследват цели, които са свързани с опазване живота и здравето на хората, които комуникират с децата. Не се притесняваме да кажем, че носенето на маски в общите пространства ще бъде един от начините, по които ние ще ограничим разпространението на вируса. И по-специално, ако това не се случва по начина, по който предлагаме да се случва, това означава, когато имаме едно дете положително, цялото училище да излезе в карантина. Да, от тук, от това ваше изявление до момента се пораждат 100 въпроса, поне. Разбира се. Готов съм да отговоря на всички. Значи първо, включително ваши колеги и медици казват, че повечето от мерките на МОН са ненужни. И че е достатъчно децата, които са болни, просто да не ходят на училище, а здравите да продължат да си учат. Второ, веднага днес имаше протести на няколко места в страната на родители, които казват, ние не желаем децата ни да бъдат задължавани да носят тези маски, защото не вярваме в тяхната ефективност и се позовава включително и на доклади на СЗО. И какво отговаряте първо на тях? Първо, трябва да кажем, че България не е единствената държава в Европа. Всички държави в Европа правят това. Ние не можем да бъдем изключение от тях. И то не можем да бъдем изключение не защото сме част от дадена общност, а защото медицинската целесъобразност изисква това. Определено носенето на лични предпазни средства е единствената възможност, по която ние да можем да намалим невъзможността на децата да присъстват в училище, защото присъствената форма на обучение е най-добрата възможност детето да бъде, да получи всички онези образователни възможности, които предлага нашето образование. Професора, нали знаете, че има училище, където няма топла вода? Че проблемът с липсата на елементарни хигиенни средства е отколешен в българското училище. Неща, които в момента са изключително важни, защото вие изисквате такива мерки. Те са нужни в борбата с COVID-19. Или да, това си е проблем, който ще решава всяко училище за себе си и не е ваш на Здравното министерство. Вие издавате наредбите. Не, ние, освен че издаваме наредбите, ние участваме във всички дискусии, които са проведени до момента между двата екипа на Министерство на здравеопазването и Министерство на образованието. Ние сме направили срещи с много родители. Има една група родители, които не искат децата им да носят маски. Има една друга група родители, които са по-голямата група, които искат децата да носят маски. Днеска четох една статия в български вестник. Там беше даден един изключително удачен пример. Притесняваме ли децата тогава, когато минават на пешеходна пътека или на зелен светофар? Това създава ли някакъв дискомфорт? По този начин ние ги предпазваме от лоши последствия. Ние пазим тяхния живот и тяхното здраве. Същата е посоката на тези мерки. Тя няма идеята децата да се почувстват зле или пък по някакъв начин да ги караме да се притесняват или да бъдат сочени. Мога ли да ви помоля, заедно с вас сега, много бързо да преминем по тази пътека, по която, не дай си Боже, ще се наложи на родителите да преминат, ако ни се обадят през деня и кажат, детето ви вдигна температура, или ако се окаже, че тяхно съученице е позитивно на COVID-19. Да. Бързичко да кажем, знаят ли GP-тата, знаят ли педиатрите, има ли алгоритъм, по който да минават? И какво правим? Всичко това е разписано в препоръки, които ние сме участвали в тяхното изработване от Министерството на образованието и науката. Те са изпратени по всички регионални управления, които са на образованието по места, съответно са сведени до знанието на всички училища. Няма нищо трагично. Ние не можем да си представяме, че нашите училища ще бъдат изолирана ситуация, изолирано място, където няма да има коронавирус. Напротив, ние сме реалисти и казваме, че това не е възможно. То ще се случи. Тогава, когато има дете, което е с положителен, с симптоми, то ще бъде изолирано в стая. А това е друг проблем, дали знаете? Дали тази стая ще бъде на първият етаж и ще гледа към бора, който е в градината, или ще бъде на вторият етаж и ще гледа към асфалта, към съседната улица, или ще бъде отделна. Това дете ще предстои... Но критиците на тази идея казват какъв е смисъл, освен сега да причини на детето дискомфорт психически. Ще ви сменят микрофона, казвам за зрителите, които най-вероятно са видяли, че има някакъв звуков проблем, докато аз задавам въпроса ви. Те казват така, детето така или иначе вече общувало, било е в тази среда. Сега като го изолирате, ще му нанесете страх и допълнителен дискомфорт, професоре. Не знам.
това дете ще остане в тази стая, пак ви казах, не повече от 20-30 минути. Може да се е по-малко, докато дойдат неговите родители да го вземат. Това са мерки. Ситуацията, в която живеем, е извънредна. Тя налага такъв тип мерки. Пак казвам, тези мерки не са насочени към някакъв тип зловредно действие върху децата. Те са насочени единствено и само към ограничаването на тази епидемия в национален мащаб. Добре, и тук идва другият въпрос. Ще могат ли джипитата, те към момента не могат да назначават PCR-тестове, нали? Тоест, всички могат да назначават PCR-тестове. Само че колко струва на едно 4-члено семейство, ако детенцето се окаже със съмнение за COVID? Безплатен, безплатен ще бъде теста. Той ще се извършва от по назначение на органите на РЗИ, детето и неговото семейство няма да плаща това нищо. Това вече факт ли е? Защото тази идея вие лансирахте по-рано предишните седмици, но факт ли е това вече? Има ли такава тогава, заповед? Тогава, когато има... Не става въпрос за заповед. РЗИ-тата имат такава възможност. Тогава, когато има дете, което има такъв тип симптоми, има обаждане до РЗИ, съответно РЗИ-то създава необходимата организация. Нека да бъдем спокойни по отношение на тази организация. Никой няма да плаща за PCR-теста. Най-малко децата или техните родители. И това е така? Да, така е. Добре. И още едно нещо да изчистим. Един проблем, по-скоро неразбория към този момент, който се създава. Здравните карти за децата. Да. Които трябва да бъдат издадени от джипитата, да отидат в училищата или в детските градини. В момента има струпване пред джипитата и педиатрите. Това е един процес, който ние следим от, може би, началото на месец август, когато почнахме обсъжданията. Имаше очаквания на родителите този процес да бъде удължен. Срещнахме се с Националното сдружение на общопрактикуващите лекари, които се изказаха против това. Тъй като те казаха, че времето е абсолютно достатъчно, дните, които имат възможност да преглеждат децата, ще осигурят такива коридори да не се смесват с другите хора, които са посетители и не е необходимо да удължаваме срока. Когато този документ бъде издаден, лекаря трябва да прегледа детето присъствено. Това е много важно за нас. Това е важно от медицинска гледна точка. Това е важно от чисто цели, които преследваме, ако щете, в чисто демографски аспект по отношение на демографски показатели, свързани с заболеваемост и смъртност в нашата нация. Ние трябва да знаем това дете какво му има. После как тези документи могат да отидат по различен начин. Може детето да ги заведе, да ги занесе в институцията, може негов родител, може по електронен път. Никой няма да стои на другия ден да отиде и да каже: няма ги документите, налагаме санкция. РЗИ са тези, които ще осъществяват този контрол, но никой няма да налага санкцията на следващия ден. Живееме, пак ви казах, в извънредна ситуация. Ще се съобразим с това. Очаквате ли заради това присъствено обучение да има скок на заразата? И тази есен, когато освен традиционните вируси, ще имаме и COVID-19. Всички очакваме това да се случи. Ако имаме колкото повече хората се срещат, толкова възможността заразата да се предава от човек на човек е по-голяма. Така че да, очакваме такова нещо, но системата е готова. Готови сме с всички възможности за въздействие върху нея, както и за контрол. Така че не сме притеснени от това, което предстои. И лекарите, и системата ще издържат. Лекарите и системата ще издържат. Пак държа да кажа, че лекарите са изключително уморени, и сестрите, и санитарите, но те са бойци, за което благодаря на всички за техните усилия. И ние им благодарим. Към тази благодарност се присъединяваме и ние. Вървим към финала на нашия разговор, министър Ангелов. Един въпрос, който няма как да повдигнем, тъй като вие, участниците в този проблем, го направихте медиен и публичен. Става дума за уволнението на досегашния шеф на медицинския надзор. Той казва, че е махнат по донос от друга служителка. Казва, че вие не сте проявили интерес към работата на агенцията, не сте се срещали с него и че няма нарушения в работата на агенцията. Вие пък мотивирахте уволнението му с одит, който констатира редица нарушения. На кого да вярваме в този спор? Аз не бих искал да вляза в някакъв тип медиен дебат през медиите. Каквото съм имал да казвам, съм го казал. Не мога да приема такъв тип твърдения, защото те не са верни. Всеки министър има право да избира екипа, с когото работи. Не е необходимо министъра да има мотив, за да смени директора на изпълнителна агенция медицински надзор. Сигналът, не бих казал, че е анонимен, това е сигнал, който дойде по електронната поща. В него имаше изложени притеснителни факти.
Аз съм длъжен да проверя всеки един от тези факти. Доклада по желание на ваши колеги вече е публичен. Там може да видите има ли, няма ли нарушения. Не мога да приема факта, че трябва да бъдат отпускани по 900 лева на шофьори и така нататък. Или пък, че не могат да бъдат събрани вземания от държавата на време и че трябва да бъдат отлагани във времето. Не мога да се съглася и с факта, че не съм искал да изслушам господин Иванов. В момента, в който доклада стана факт и имаше входящ номер в министерството, той предпочете да излезе в болничен. Дори нещо много притеснително, което мен ме притеснява, е в дните, в които той е бил в болничен, е посещавал надзора и е подписвал документи. Не мисля, че това е юридически издържано, като изхождаме от факта, че той е юрист. Дори на 8-ми, когато твърди, че е в болничен, е подписал документи, след това има издаден болничен на 8-ми със задна дата. Това са едни притеснителни за мен неща. И аз не мога да ги подмина безучастно и без някакъв тип действие от моя страна. Така че, пак казвам, не е въпросът да търсим някаква причина. Ние трябва да се стремим тази агенция, която контролира медицинските решения в много, на много места в държавата, тя да бъде максимално изрядна и най-вече нейното ръководство да има нужният административен капацитет, за да се справя с тези решения. За състоянието на здравната система, за проблемите и кой първи искате да подхванете, ще ви попитаме в друг разговор, тъй като сега времето ни изтече. Благодаря ви за Благодаря ви и аз. Гост, професор Костадин Ангелов. Останете с предаването още от деня, защото следва разговор за БСП. Тук ще бъде Антон Кутев. И така, следващият ни гост е Антон Кутев, член на Националния съвет на БСП. Здравейте! Здравейте! БСП си избра председател след първия по рода си пряк избор в партията, както се казва, честите ви Корнелия Нинова отново. Вие гласувахте? Значи истината е, че лично аз не гласувах. Защо? Защото аз не можах... Значи нека обаче да започна с другото. Това, че БСП успя да избере и да направи този пряк избор, е много голяма победа за БСП. Аз лично не бях убеден, че това ще се случи толкова безпроблемно, но то стана, което е победа. Защо? Какво не вярвахте? Бяхте от тези, които смятаха, че вота ще бъде манипулиран ли? От тези, които казват, че той бил предрешен ли? Не, аз просто не очаквах, че може да има реално толкова голяма изборна активност и че бъде трудно да мотивираме нашите членове, което обаче има и своето обратна теза. И обратна теза, че всички тези те са членове на партия. Щом са членове на партия, те са политически активни. Тоест, те биха влезнали и се вижда, че те имаха активността да участват в тези избори, така че имах съображение за това дали не е рисковано за партията цялата тази работа. Не съм убеден, че то те първа няма да има негативни последици, но е факт, че в момента сега този вот мина добре и БСП се справи с това изпитание, което беше изключително важно не само за БСП, защото знаем, че през 90 и някои години имаше в СДС подобни избори, те свършиха зле за партията. И от тогава никой не смеше да вдигне даже темата, никой не смеше да го направи това като механизъм. Ние го направихме и то се получи. И това е важно. Добре, не гласувахте защо? Защото не видяхте своя кандидат там или защо? Да, но е по-скоро кандидата. Не видях това, което аз искам да видя в БСП там. На мен ми се искаше да видя много по-активни неща. Света, вижте, свети спи, 2008 и сега ние живеем две огромни кризи. На икономически, включително и политически кризи вече. Тези кризи ни показаха, че лявото, че социалното, че социализма в един съвременен негов вариант имат място. Обаче това място през цялото време бива избутвано от съвсем други сили, особено в България. Ние направихме най-десния преход, ние имаме на практика напълно платено здравеопазване, имаме неработещо образование, имаме огромни социални неравенства. Това са теми, които трябва да бъдат поставени по друг начин. Ако искаме да продължим адекватно на световния процес, така махалото върви в ляво, което е безспорно, защото икономическите кризи го бутат натам. Въпросът обаче е до каква степен ние като социалисти сме в състояние да формулираме точните идеи, да ги разкажем по верния начин. До каква степен ние може да го направим така, че да увлечем хората след себе си, за да ги реализираме. Ето това нещо не ми беше достатъчно. Някакси разговора, вътрешно партийния разговор се затвори в това, кой бил щел да ходи с ГЕРБ, пък кой няма да се сдружава с ГЕРБ, глупости. Никой няма. Ние имаме конгресно решение. Решението, че ние не можем да влеземе в коалиция с ГЕРБ, е решение на конгреса, нито на Корнелия Нинова, нито на Кирил Добрев.
Ама казвах, че една част от... Понеже споменахте в началото за мотивите, които са накарали толкова ваши съпартийци да излязат и да гласуват, казвах, че всъщност една част от така, мотивировката им е била точно свързана с ГЕРБ. Гласувайте за Нинова, за да не се превземе БСП от ГЕРБ. Има ли агенти на ГЕРБ в БСП? Аз това ви кажа, аз съм вече от повече, сигурно 20 години съм член на Националния съвет на партията и аз агент, мисля, че познавам добре и партията на Националния съвет. Агенти на ГЕРБ в БСП няма. Това е лъжа. И проблема не е в това дали някой се сдружава с ГЕРБ. То няма и нужда. Те ГЕРБ са в такава криза, че те в следващия парламент ще влезе с много малко депутати. Не, БСП те ще бъдат. В цветущо състояние ли сте? Не, бе, не сме, но въпросът е, че ако някъде трябва да се правят компромиси, те няма да са с ГЕРБ. Ако някой трябва да прави коалиции в следващия парламент, няма да е ГЕРБ по най-сила, която ще бъде ключовата, както е било до сега. Така че ГЕРБ в момента за мен не само, че няма кой да го прави. Той не е проблем ГЕРБ в момента. В момента проблема е как да намерим реалните пътища. Не да правим декларации от парламента, а как да убедим хората, че ние реално решаваме техни проблеми. А това е много по-сложно. И то е свързано с идеология, то е свързано с конкретните политически механизми. Добре, аз ще се върна само след малко, защото ми е любопитно как ще отговорите на въпроса доколко ефективна е БСП като опозиция и къде сте вие на протестите. Само искам да приключим с как се казва, вътрешните неща. Вие казвате, не видях човека там, не чух това, което мен ме вълнува като социалист. Само, че 81,5% от гласувалите са видяли в Нинова точно това. Човека, който отговаря, може би, на техните въпроси. Това ли е изборът на БСП? Очевидно, да. В смисъл, очевидно, това БСП в бълшинството си подкрепя Корнелия Нинова по най-различни причини. Но тук критиците и казват, не е вярно, по-малко от половината гласуваха социалисти за нея. Имаше манипулации, имаше натиск, имаше или нямаше? Сега аз не мога да кажа дали има, защо? Това е партийна система. Партийната система работи през своите секретари, т.е. през своите структури. И естествено, че тя в една или друга степен въздейства. Ти не можеш да я спреш да не въздейства тази система. Той за мен е най-големият проблем дали някой партийен секретар на място е натиснал 5 или 10 човек, защото това се случва в партийната система. За мен е големият проблем в този случай е до каква степен всичко това, което направихме чисто политически, беше добре за БСП. Защото добре, резултатът е положителен. Ние направихме добър избор. Ма ние преди това 2 месеца се разхождахме, пък кой в коя групичка бил, заклеймявахме, правихме и говорихме ни също друг. Какво се случи после? Най-важното за мен от тук нататък е дали Корнелия от цялата тази работа, като бъдещ лидер, е разбрала голяма, за мен голямата поука, че най-накрая трябва да започне да събира партията нея да я дели. Че най-накрая трябва да разбере, че хората я подкрепят, защото те виждат в нея един човек, който така боен, дързък и така. Обаче тази партия не е, тя не може да стане лидерска партия. Стане ли лидерска, ще изчезне. Но там ли е тръгнал да става лидерска? Много се надявам, че не е. Значи има всички основания. Този избор, например, избор има всички основания да стане. Аз много се надявам, че Корнелия ще осъзнае, че това е грешно. И то не защото някой, примерно, ще отпадне по варишката. Защото всички ще отпаднат след 3 или 4 години, ако БСП се превърне в лидерска партия. Тя беше единствената, която не е формулирана на този принцип и няма как да бъде. Обърнеш ли я в лидерска, тя умира. Колко дълбоки са разделенията в БСП? Защото видяхме, изкарахте си, както се казва, мръсните ризи на показ. Абе, та се си мисли, че не са толкова дълбоки. Най-важното разделение, според мен, е идеологическото. Него винаги го има. Защото аз много път съм казвал, Споровете между фракциите са на идеологическа основа или личностни? Това иска да кажа. В момента, в този момент, заради избора, те станаха личностни. Но всъщност истинските проблеми в БСП са идеологическите. Истинските проблеми са... Там има комунисти, социалисти, социал-демократи, анархисти. Всякакви хора има вътре. Тези хора до момента, до преди 2-3-5 години, живееха заедно. Намирахме с компромиси, с недомовки, намирахме начин да съществуваме и да имаме общи идейни платформи. В момента вече това става все по-малко възможно. Затова казвам, че Корнелия трябва да обедини. То се обединява през личности, защото различни хора... Добре, ще има ли обединение? Защото, както се казва, битката е спечелена, но войната предстои. Какво имам предвид? Те първа ще трябва да се свиква и да се избира Национален съвет, а ние видяхме какво направи настоящия Национален съвет. Няколко пъти я бламирахте. Отхвърляхте нейни идеи. Тя трудно работеше с Националния съвет. Аз се надявам, че няма да се окаже, че тя ще работи трудно с всеки Национален съвет. Тоест, добрия вариант е, ако се окаже... Ами не, то няма да е толкова. Просто, защото все пак Национален съвет се избира от Конгреса. А тя толкова не искаше тя да бъде избирана от Конгреса, да бъде избирана по друг начин. Не знаете, че вече се говори за нощта на дългите ножове, че се чака в БСП? За това някой път и казах. Много се надявам да не направи това.
Защото ако тя тръгне по този път, това ще бъде много сериозна грешка по отношение на партията. Не на хората, които евентуално могат да бъдат изгонени или по някакъв начин така отстранени. Добре. Или така. Това ще бъде грешка по отношение на партията в близките една-две години. Добре. БСП като опозиция и нейното поведение от тук нататък, каквото трябва да бъде според вас, не трябваше ли БСП да поведе този протест, който виждаме в момента? Не изели президента вашите функции, но най-голямата опозиционна партия. Къде сте вие? Аз мисля, че това всъщност е един от проблемите, с който. Това беше важният разговор, който аз не чух. Това трябваше да бъде разговор. Защо се случи така? Защото до голяма степен стана така. Да, ние не бяхме тези, които оглавихме протеста. Да, има и нещо друго. Ако ние го бяхме оглавили, то сигурно нямаше пък да е толкова мощно, защото има много хора, които потенциално никога не биха тръгнали след БСП заради по куп други причини. Но така или иначе, ние всъщност изостанахме в досегашния процес. Изборът на президента беше силен ход от страна на БСП, но оттам нататък президента започва все повече да е. Аз не съм убеден, че в даден момент президента няма да реши да прави проект. Дали сега или след изборите е друг въпрос. Но ако той това заплаха ли е за БСП? Не, зависи как ще го направи, но при всяко положение БСП до сега оживя 30 години. Сме единствената посткомунистическа партия, която все още е жива и претендира за властта в цяла Източна Европа. Може, но от 15 години насам не сте били на национални избори? Не, ние все пак имаме 13-та година, колкото един тъжен опит след това. Ние имаме правителство. Ние имаме две правителства. Последното, между другото, правителство в България, което си изкарало първия мандат е 2005-2009. След това няма правителство първия мандат. Аз не смятам, че БСП. Да, ние сме в все по-трудна ситуация. Пак казвам, единствената посткомунистическа партия, която останала на терен. Това, защото има много наслагвани. Има много хора, които като се започна от 9 септември през Народния съд, през лагерите, през Белене, през Андрея Луканов и през Кой, през Виденов и така далее. За цялото това наследство трудно се прави съвременна политика, защото ти през цялото време отговаряш на въпроси назад. Но ние показахме, че това може да стане. И това е голямата ценност. БСП 30 години беше на този терен и успяваше да обедини лявото в себе си. Добре, как да ви припознаят хората, че вие сте алтернативата на ГЕРБ? Защото социолозите ви дават близо с ГЕРБ до грешката социологическата, но дали защото вие печелите доверие или защото ГЕРБ се срива, нали? Това, че е да, че ГЕРБ се срива един от бълтите, ние все пак задържаме доверие или леко качваме, което е окей, до тук добре, потенциал е много по-голям. За мен, това беше нещо, което пак казвам, че исках да чуя и в изборите, по време на изборите на кампанията. Според мен, ние трябва просто да. За сега ние сме една парламентарна партия, която не е лошо. БСП трябва да е парламентарно представена партия. Ти не можеш да се стремиш да излезеш на улицата. Ние не бива да излизаме още веднъж от парламента. Напротив, парламент има много неща, които ние можем да свършим и ние можем да бъдем гласа на ония хора отвънка, вътре с съответните действия. Ето сега искаме изслушване на главния прокурор, се надявам да стане тази седмица. Вие вече го изслушвахте веднъж, той си изказа доклад и вие не го питахте нищо в пленарна зала. Точно за това става дума. Сега става дума за същия доклад, който обаче касае тази година и неговата дейност. Тогава, когато беше предишното изслушване, беше за миналата година, то за дейността на Цацаров. Вие наистина ли искате и наистина ли се борите с корупцията? Визирам тук включително и последните изявления на вашата съпартийка Елена Йончева, която каза, че това като че ли е само на думи. Наистина ли искате смяна на този модел, както вие го наричате модела Борисов, и да се борите с корупцията? И наистина ли настоявате за оставка на главния прокурор? Или това е само плакатно изказване в пленарна зала? Аз много бих искал да видя БСП в такава кондиция, още по-то сега, когато го няма лидерски сблъсък вече, мина. Искам да видя в такава кондиция, че този въпрос изобщо да не стои, защото аз знам, че моите колеги в парламентарната група, ние работим. И наистина ние бяхме хората, които настояваме от месец и половина за изслушването на Гешев. Ние бяхме тези, които още преди това направихме предложение за това как да се променят законите, за да може върховенството на закона да се засилва. Ние имаме постоянно такива предложения. Въпросът е дали ни личи. Това зависи от председателя. Личи ли? Председателя, надявам се да променим облика много рязко и бързо. Много, много се надявам, че Конелия ще успее да задвижи целият този механизъм така, както трябва тук. Добре, финално изречение. БСП има огромни шансове, стига да си подредим къщичката. Антон, да не я доразрушаваме, а да я подреждаме. Да подредите къщичката. Добре. Антон Кутев, член на Националния съвет на БСП. Благодаря ви за този разговор. Така се разделяме. До утре, веднага след новините в 18.